днес играхме на един нов мод в Майнкрафт, където аз буквално бях Херобрайн. Като това означаваше, че ние можехме да вземем неговите сили и лека по лека, чрез правенето на различни квестове, като взимане на диаманти, влизане в Недъра, побеждаването на дракона и много други, ние получавахме един по един айтъмите, които трябваха, за да се превърнем накрая в пълен Херобрайн. И да, този мод беше ненормален, така че не забравяйте да се абонирате и да лайкнете, като се опитваме да стигнем 100 000 абоната до края на годината. Така че ако не сте се абонирали, абонирайте се, отнеме ви точно 2 секунди и не знаете колко много помага на канала. И също пак ще ви напомня, ако не сте се записали за гивауя, линк долу в описанието. На 70 000 абоната тегля гивауя и победителя получава игра по негово желание. А сега абонирайте се, лайквайте и продължавайте напред с клипа. 3, 2, 1, старт! Нека започваме, като предполагам. Вече забелязахте, че аз имам един айтъм в инвентара ми, но все още няма да го използваме. Нека първо съберем малко дърво, защото дърво при всички случаи ще ни трябва. Правим си крафтинг тейбъл и пръчки и нека си направим на бързо една кирка. Бум! Това смятам, че ще бъде добре за сега, нека си вземем обратно крафтинг тейбъла. И след това, предполагам, нека разберем какво прави това перо. И това перо се казва Click to Levitate. Какво подявалите трябва да означава това? Мисля, че е време да го тестваме. 3, 2, 1, да тискам десна бутон. Да! Окей, да работи! Значи, предполагам, виждате, че ще имаме днес няколко айтъма, които ще ни дават супер сили, като да, познахте, това е един от айтъмите. И най-интересното е, че буквално първи айтъм вече ни дава да летим. Не си да си представям изобщо какво ще става след това. Обаче, ако стигна прекалено близко до земята, буквално ми маха крилата. Опа, трябва внимава обаче. Ако падна от много високо и се самоубия, изобщо няма да бъде добре. Това, което искам да намеря е първо... О, че има кул. Уич къща? Това не ми трябваше, но няма лошо да проверим. Тя, хело вещица, случайно да има нещо интересно. А няма абсолютно нищо. Защо дойдох? Разкари се! Добре. Това перо е толкова полезно. Нека просто се опитаме да намерим някое село за храна. И също... О, хело, ще я кажа камък. Ето ни камък. Това има в честа. О, окей. Обсидиан, злато, добре, добре. Като сигурно считате. Как подявалите аз ще отключа следващите айтъми? Начинът, по който ги отключваме е като минаваме някакви квестове. Като например, първият квест ще бъде да намерим един диамант. Или просто като цяло да направим ачивмента диаманти. Което ще бъде сравнително трудно. Но предполагам няма да бъде чак толкова голям проблем, който мога да направя така. Обаче тук още осъзнах едно нещо. Ако имам някакъв джестплейт или нещо такова, то напълно изчезва в момента, в който аз реша да използвам това нещо. Така че не съм сигурен това колко ще бъде добре. Тук има равин. Чакай малко, нека проверим. Опа, трябва да внимавам, за да не умра без да искам. И мисля да скоча да вземем ето този айран там. Просто ще направя бум и нека полетим. Опа, о, за малко това нямаше да бъде изобщо добре. Между другото, аз сега видях, аз си оставам с крилата. What? Hello? Аз буквам това... Това означава, че завинаги имаме крила. Независимо дали използваме перото или не. Това е actually толкова useful. Но нека сега си направим кирка и да започваме да събираме малко желязо. О, не. Крилата се махат. Както и да е. Помислих си, че ще останат с нас завинаги. Така, още желязо. Напълно забравих, че аз нямам крила. Нека внимавам малко повече с това, защото иначе става много зле. Но чайте малко. Аз имам запалка. Ние така можем да вземем безплатна изпечена храна. О, имам перфектната идея. Добре. Просто искаме да отидем така набързо нагоре. Бум, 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 бум. Буквално можем да отидем колкото искаме нагоре с това нещо. Тя, нека намерим някоя кокошка или просто някакво животно, което да мога да изпеча. О, като кокошките. Ето тук има някои кокошки. Съжалявам много кокошка, но се... Сериозно ли ще влязат в скапаната вода? Не умирай! Защо трябва да има скапана река тук или езеро или каквото и да е? И тъпа кокошка, искаш ли да дадеш тук вътре? Виж, виж е там кокошка. Хело? Игра? О, yes! Успях да убия! Добре, искам да ям зомби. Внимавай, напълнка съм. Не искам да ме биеш. И хело? А, чай малко. Вече имаме и едно нормално перо. Така, ти кокошка, искаш ли да си следващата жертва? Не! Защо? Имам идея. Мисля, че ще бъде страшно добра идея. Просто да разкарам това тъпо зомби от тук завинаги. Защо е нощ? Ще умра. Просто нека си тръгна. Искам да си направя крафтинг тейбъл и една братва. Трябва да внимавам много. Трябва да внимавам. Така. Слагаме крафтинг тейбъла и си правя просто една нормална братва и една лопата. И сега нека се опитаме пак да намерим някоя... О, кокошка. Но и пръсеста.
Даже пърсета са още по-вкусни. Перфектно. Така, само че, обаче, изобщо не ми харесва както седиш тука. Директно ще влезеш в водата. Искаш ли да се мрадеш? А така, а така. И просто правя... Бум! Не! Не го ударих. Ти ще гуваш ли се? Защо? Излез! Излез от водата! А, така. Перфектно! Насам! Добре. Нека има смър... Знаеш какво? Просто отказвам се. Дай ми неизпечени пържоли. Пак е храна. Нека се опитаме да намерим едно село и да се отърва от мъките. Така, толкова високо смятам, че ще е достатъчно. И нека просто опитаме сега да намерим някъде село. Най-накрая, като това село там. Добре. Просто сега нека отиваме да казвам там. Без да умирам. Чайте. Без да умирам. Лека по лека. Надолу. Така. Надолата най-добре. Опа. Това заболя леко. Зоваме крафтинг тиму и всичко, което искаме е да си направим един хол и да започваме да събираме храна. Хо-хо-хо, колко хляб ще има тук. Перфектно. Не, крипър, крипър! Ти, приятелю, искаш ли да стръгнеш за винаги? Сериозно ли, това бяха всичките хейбелове? Само 12? Това ли е всичко? Оле, мале. Това ще ли е едно от най-бедните села, които съм виждал някоя, но тук има чест, какво има вътре? О, окей. Някакъв хляб, няма да го откажа. И също картофи? Не е зле. Ще взема и ето това легло, защото смятам, че може да ни помогне. И мисля, че остана само едно нещо. Оу, ще я кажа да тръгнем към надолу под земята да търсим диаманти, но видях това. Чай малко, тук може да има нещо хубаво и бум. Хело? Буквално първото нещо, намираме броня, намираме злато и намираме един диамант, който познайте какво ще направи. Взимаме го и сега би трябвало да сме получили с нашия следващ айтъм, като постоянно ще стават пълпи и пълпи, като може да означава само едно единствено нещо. Вече сме получили следващото нещо, което оле мале, Lightning Rod. Какво по дяволите? Трябва да означава Lightning Rod. Добре, чайте, нека имам за всеки случай и искам да го тествам. Така, онче, бонче, щупено пиронче, ти ще си то, който... На който ще го тествам. Вижте какво стана от къщата! Хелло? Мисля, че това е малко прекалено опи и аз получавам дори резистанс. Какво ще кажеш да ми дадеш малко желязо? Така? Окей! Окей! Изпаунер! Изпаунер! Какво? Добре, къде ти е айрон обаче? Хелло? Айрон! Айрон? Не ми казай, че си айрон, ами изчезна. Нека си служа броня между другото. Имам перфектната идея. Искам да направя ето така. Опа. И лека по лека. Доста лека по лека. Просто дойда тук. Опа. Хелло! Тебе не те исках! Тебе не те исках! Разкарай се! Разкарай се! Спаунер! Златна ябълка. Така, то спаунер трябва ли ми реално? Или просто мога да направя бум? Оле, мале! Добре, чай малко. Аз така буквално мога да ходя да търся диаманти. Чакай малко. Трябва да внимавам, когато падам. Или пък, аз го правя то така. Буквално винаги имам резистанс, нищо не става. Добре, чай малко. Обаче, не мисля, че това ще е много добра идея за купаене, като то реално разрушава всеки един айтъм. Мисля, че най-добрата идея ще бъде просто да се събра айрона и след това да се приготвиме да отиваме за следващия айтъм, като щом този айтъм е толкова OP. Не искам да си представям какъв ще е айтъма, когато влизаме в недъра. Имам чувство, че ще бъде ненормален. Та, нали, все пак сме Herobrine. Днес ние сме Herobrine буквално. Така че очаква се да имаме тези айтъми. Предполагам, аз нямам достатъчно... Чай малко. Какво е това? Точно исках да видя, исках да си направя крафтинг тиба и да започваме да смелтваме. Но видях това. Хелло? What? Чакай малко. Това да не превръща света в недъра? Хелло? Чакай. Искам да се кача горе. Опа. Направим achievement. Найс. Така, какво подявалите прави това чудо? Пум. Хелло? Опа. Не. Огън. What? Чакай малко. Буквално спамва рандом огън. Искам вода. Искам вода. Искам вода. Или това. Опа. Не, не искам това. Какво бъде ли те правя за живота си в момента? Дори аз не знам какво точно трябва да правя. Хелло, това напълно разрушава всичко. Предполагам, това ще го превърне просто в лава? Не, това не е лава. What? Какво става с дърветата? Това ли прави Herobrine? Уидър Рози! Това е много зле. Това е много, много зле. Опа,
Тук ще видях хубави... Вилджера се самоубие от една от Уидер розите. Това е ненормално опи! Прекалено опи, ако питате мен. Но що ме прави промени тук в Overworld-а? Чува се, дали ще прави някакви промени в Недера? Ще трябва да го видим. И знаете ли какво? Мисля, че е време просто вземем малко дърво, да си направим крафтинг тейбъл и също няколко печки да слагаме ера на СПЧ и се подготвяме да влизаме в Недера. Като гледам желязото се изпекло, така че нека си направим някои неща, като например една кирка, брадва и една опата, защо не? И също нека да бързо си направим армор, защото без армор просто няма как да стане и даже ще имаме точно достатъчно. Аз съм олигофрен. Аз съм пълно забрах. Аз вече имам каска. Добре, че не успях да крафна обувки. За малко ще да е доста зле. Тя правим си един щит и реално няма смисъл да си правя честплей, защото както видяхме, той просто ще изчезне, след като използвам ето това хубаво перо. Опа. Защо го използвах? Чакай малко. Добре, трябва да внимавам страшно много с това перо, защото не ми дава резистанс, когато го използвам. Но сега това, което можем да направим е да отидем и да намерим място, където можем вече да влизаме в Недера и да получим следващият айтъм, който още си нямам и да представа какъв ще бъде. Сериозно ли успя да намеря още до село? Всъщност не е лошо, защото аз така и така нямам много храна. Там ще съберем още малко храна. Обаче аз съм скъпан идиот и си изхвърлих мутиката, затова имам един план. Може ли? Не, не, не може. Защо го пробвах? Поне някои диаманти, нещо хубаво. Долу? Хело? Не, абсолютно нищо. Просто разруших всички хейбел. Нека вземем това по нормалния начин. Защото аз бях идиот и си махнах мутиката. Толкова хейбейл, смятам, че е достатъчно. И сега също може да бързо да взема някой друг голем. Я, приятелю, искам да те намаля на достатъчно много, че те убия. Просто аз така би трябвало сега да е на достатъчно малко и просто започвам аз. Опа, опа! Не, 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 не! Сърце и половина, сърце и половина. Айде по-полека, става ли? Става ли? Опа. А, още ли не си мъртъв? Хело? Елмана съм, айде, нека да има и бап! Добре. Бум! Окей, това е достатъчно. Това ще е прекалено близко. Добре, взимаме хейбела и толкова е достатъчно, предполагам. Нека просто продължаваме напред. О, и тук има лопо. Перфектно, точно тук ще можем да си направим нашият портал. Нека просто имаме един крафтинг тейбъл и си направим две кофи. Като също нека изолиме някой от напълно излез нещата, защото не мисля, че някой ще ми потреба от това каменни предмети. Слагаме водата тук и предполагам сме готови да правиме портала. Бум! И мисля, че абсолютно всичко е завършено. Взимаме си една кофа с вода и една кофа с лова. И всичко трябва да направим просто да използваме запалката. Да запалваме и да потегляме. Като сега, когато влезем в Недера, би трябвало да получим нашия следващ айтъм. О, хелло, синия гора. И 3, 2, 1. Какъв айтъма? Уидър спел. Какво? Какво подявалите трябва да прави това? Хелло? Чакай малко. Добре, това е интересно. Нека сложаме перото и да отидем на някъде, да седим тук. И да може да потърсим някой друг фортрес или башчан и двете ще ни потребят. Така, докато съм обаче ето тук, искам да те съм, какво прави това? What? Чакай, това буквално им дава Уидър? Hello? Всеки път, когато задържа десен бутон... Окей, basically, до някъде useless. Но, мога да ги убия. Без да правя абсолютно нищо, когато задържам десен бутон и те си убират рано или късно. Добре, до някъде ми харесва, но все още има един айтъм, за който аз знам. Който реално би трябвало да получим момента, в който влезем в Недера. Това е може би възможно най-опи нещото, което е възможно да се вземе. Оу, хелло, и намерихме фортрес. Окей, това ще бъде найс. Опа, чай малко, за малко ще стане зле. Хелло, имам идея. Аз съм първо не мога да използвам това. И просто дори да не се опитам да го убия. Не, това ще е прекалено бавно. Нека прозем брадата. И бам. И също, аз съм пълно забравих. Аз направих щит. Но сега ми на идея къде. Hello, hello, защо ме биете? Искате ли да не се бием? Да не се бием, нека бъдем добри приятели. О, първи Blizzard, така, искаш ли да слезеш? Казах, да слезеш! Добре, два Blizzard, перфектно. Къде ми е щита обаче? Не си намирам щита, hello, защо не ми е в инвентара? Аз ли съм идиот или буквално съм си изгубил щита или не съм го крафнал? Едно от театрите, не знам. О, и хелло, приятели, нека просто бъдем добри един към друг. А, какво ще кажете? Така, ти искаш ли набързо да умреш? Така, един... Не, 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 не. Така, нека се полети, нека се полети, нека едем. Добре, поне мога да се спасявам така. Нека се върнем набързо и просто... Не, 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 лети, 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 лети. О, може ли? Може ли да оцеля? Това е прекалено трудно, я очаквах да е толкова трудно. Искате ли да не стреляте? Така.
Време! Ето смъртта ти! Така, бум! И ти! Не! Бам! Добре! Колко блейзрода имам? Не! О, така, имам 3 блейзрода за сега. Добре, добре, горе-долу предполагам да се надяваме. Така, защо са толкова много? Не! Искаш ли? Добре, вие може да летите, ама и аз вече мога да летя. Бум, така. Hello. Ти трябва да ми дадеш. Виждай те как летят, приятелю. Искаш ли да умреш? Много бързо, плиз. Така, така, влизай. Това е прекалено близко. То не даде блейзър. Добре, бе. Къде са тези тъпи блейзове? Защо са слезли надолу? Hello? Че има около? Имам идея. Ба, това дали ще проработи? Аре, това не може да го убие. Добре, тогава ще използвам това. Ето вече няма какво да стане. А? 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 Опа, но и ти можеш да ме удръш отдалече. И ти можеш да ме удръш отдалече. Това ако не мога да го гледам и умря. Така, хело, този тук? Не, нищо му няма. Добре, нека отидем към другия спонер. Може би тук има нещо. О, хело, приятелю. Бой! О, ес, успях да взема Близрод във въздуха. Така, вече имаме 4 Близрода. Остават само още 3. Така, и на другия спонер са спаунали, приятели. Ти искаш ли да бъдеш така добър? И да дропнеш Близрод, подявалите. Просто един нормален Близрод. И също, имам идея. Това какво прави тук в Недара? Абсолютно нищо? Да, абсолютно нищо. Предполагах. Обаче това колко е опи. Подявалите, вижте как. Това струши всичко. Това акшли струши всичко, аз ударих тук и то щупи там. Това е прекалено опи. О, хело, приятелю. Искаш ли да не си тръгваш? О, от! Акшли успяхме да вземем Близрод от това. Защо винаги имам късмет, когато ги убия във въздуха? Хело, ти искаш ли да бъдеш още един от тези, които ми дадат късмет? И не, трънки и половина. Ти си следващия приятел и още един Близрод. Така, ти обаче искаш ли да се разкараш завинаги? Мерси. Така, вече имаме 6 Близрода. Остава ни само още един единствен. И сме готови. И вие, приятели, се надявам поне един от вас. Не, ти ще губаш ли се? Добре, ще убия във въздуха. Е, сега ти дойдох. Така, даде ли Близрода? Даде го, даде го. Така, просто трябва да сляза долу и да видя тук ли. Hello? Близрод? Hello? Къде ми е Близрода? Някъде отгоре на дърветата? Сериозно ли напълно ми изчезна Близрода? Ти се шегуваш. Акшъли се шегуваш, добре. Трябва ми само още един Близрод. Ти бъди толкова добър, че да ми го дадеш. Ба! Така, даде ли Близрод? Плиз! Ти шегуваш ли се? Не, този приятел. Не искам да ме го докосва. О, хело, ти се сетия се спомнеш. Искаш ли сега да не стреляш и да ми подариш Близрод? Трънки и половина, защо? За как се спомня от другата страна? Искаш ли ми обясниш как по дяволите става това? И дори няма ми да даде Близрод. Ти, акшъли, започваш да се шегуваш с мене. Айде, смърт! Да има смърт! Ще умреш ли? Да, и няма да дадеш нищо. Ти се шегуваш, вече отказвам се от играта. Yeah, още един приятел и най-накрая, след колко скапани Близрода. Така, добре, така е, Близа. Защо всеки път ги въркам? Както е, остани само да намерим. Опа, за малко ще да умра, за малко ще да посетя смъртта бързо. Остани само да намерим един башчан и мисля, че сме готови след това да излизаме от Недъра. И в момента, в който влезем в Енда, ще получим следващото оръжие. Или като излезем. Едно от двете. Или като излезем от Недъра, или като влезем в Енда. Оп, сериозно ли намерих още един фортрес? За какво ме подявалите? И Hot Tourist Destination. Перфектно. Вече буквално съм минал над 1000 блока в Недъра. Hello? Няма ли скоро да намеря някой друг хубав башчан? О, hello, ще мога да вляза от тук. О, перфектно. Hello? Башчан? Така, най-накрая, сети се, добре, това, не знам дали вие знаете, но това мисля, че е най-перфектният башчен, който можеше да ми даде, заради ето това тук. Перфектно, нека просто вземем това злото и оттам всичко ще е лесно, просто трябва да намерим пигли. Така, един златен блок, 2 златни блока, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 златни блока. Перфектно. Добре, сега само ни трябва един пиглин. Така, хело, там виждам 3-ма. О, 4-ма пиглина. What? Така, ти искаш ли да се разкараш? Ти искаш ли да бъдеш така добро нещо, че си тръгнеш? Имам перфектния план. Просто бум! Да. Толкова беше лесно. Опа, чай малко. Трябва да внимавам с тази дупка, която направих тук. Така, насам и вземе още от сега златото, направо ще се направя допълнително, защото 2 злато е малко. И просто хелло, приятели. Случайно да искате злато. Така, ето тук, ето тук. Просто не ме би, не ме би. Влезте ето там.
долу. Долу е златото. Споко. Така. Почти. Златото е тук долу. Просто долу. Така, един. Двама. Не, меми! Така, трима, четирима. Перфектно. Сега всичко трябва да направим е да чакаме за ендърпели. Като ето тези. Така, колко ендърпели получихме? Нека видим. Две ендърпели. Окей, две ендърпели са две ендърпели. Няма да ги откажа изобщо. Оп, свършим зотото, аз съм пълен и отчаяйте малко, събравих, ето е ново зото. Бум, това ми трябва да ви стигне. Аз съм получил още две нарпели, дори не съм видял кога. Окей, найс, нека вземем и стринг. Буквално вече имам достатъчно обсиден, само чакаме ендърпелите. И също стрели. Имаме... О, имаме и стак стрели. Буквално имаме и достатъчно стрели. Нещо ново. О, окей, още две нарпели, вече имаме 6, перфектно. О, окей, още 3 нарпели, найс. Трябва ни само още 5-6 и сме готови. Като в момента имаме 9, така че сме почти готови с всичко. Имаме цели 21 обсидиан по дяволите. О, окей, още 2 ендърпели. Трябва само още 4. Видях ли да се друпат ендърпели? Хелло? О, да, вече имаме 15. Добре, мисля, че сме напълно готови да тръгваме. Това ви трябва да е достатъчно директно правя портала. Тук се върваме с 20. Аз... Тук, що почти умрях. Ако бях умрял тук, ще се откажа толкова много от не знам от съществуването. О, имаме ли три? Хелло. Така, тъпгаст, искаш ли да не ме стреляш? Защо аз просто ще направя така и ще им кой кого стреля. Или пък имам още по-добре. Бум! Опа, това не го убива. Хелло? Бум! Окей, ето това губи. Ето това губи. Осъзнаете ли, че всъщност аз така буквално мога да купая за недрайт? Бум, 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 бум. И... Някъде? Недрайт? Хелло? Не виждам. Не виждам никъде недрайт. Но буквално ще бъде сравнително лесно да изкупая така за недрайт. Искам да направя просто така и я гледам. Да! Буквално! Чакай малко. Аз акшли ще мога да потърся недрайт. Ама ние нямаме диаманти. Така че няма да им много от полза. What? Това е акшли толкова опи за търсене на диаманти. Просто правя така. И директно купая до бедрок. What? Ето още недрайт! Ти шегуваш ли с мен? Подявалите, това е прекалено брокен. Но мисля, че е време просто да правим портала. Бум! И сега запалваме се ни от 25 варчера и нека се махнем от тук. Като сега би трябвало да получим следващия айтъм. Като... Нека видиме... О, хелло? Водка, точно под мене. 3, 2, 1. Получихме Hero Brain меч. Хелло? Какво подя... Чай малко. Да не би... Скина ми да се е променил. Чай малко. Какво означава това? Това ли беше последното оръжие? Какво изобщо прави? Просто... Чакай малко. Какво подявалите? Вече сме напълно Hero Brain. Тази игра е нормална. Чакай малко. Изобщо какво подявалите прави този меч? Искам да разбера. Нека просто дойдеме насам. Ето там искам да отида и ще го тестваме. Искам да просто да видя какво... Прави това нещо. Чак ни превърна в Hero Brain. И се казва Hero Brain меча. Right click, за да използваме абилитито. Ако го демидж прави, ако просто натисна лавотон. Опа, не е чак толкова много. Ами... Ако натисна десен бутон, мисля, че прави нещо. Какво подявалите? Това е прекалено опи. Дори за Hero Brain. Чакай малко. Буквално искаш да ми кажеш, че мога да направя това така. Буквално... Това разрушава всичко. Хелло? Игра? Ето какво е да си Hero Brain. Предполагам, че ни остана само едно нещо. Нека си правим Blaze Powder-а и да направим някой друг Eye of Ender. И нека кацам някъде ето тук и да видим на къде трябва да бум! Накъде? На там! Окей, на обратната посока малко. Няма значение. Така, искаш ли ми дадеш Eye of Ender ми? Мерси. Добре, нека сега политаме нагоре. Геме, как това буквално натискам десен бутон и си летим все да сме на креатив. Това е факт якото. Може да си спалма десния бутон и си летим завинаги. Като в момента сме на около 20 000 блока от спалм. Толкова много ли се отдалечавам всеки път? Оу, хелло, село, не ми трябва. Така, ще подминем някъде тук селото, ще отидеме лек по-напред и ще хвърля пак Eye of Ender. Полагам, ето тук до този лапул е перфектното място. Нека просто дойдем ето тук и да хвърлям отново Eye of Ender. Хелло? What? What? Точно тясно. Не, не изгари! То се щупи. Добре, нищо. Значи, това означава, че сме доста близко. Добре. Фул Вангамот ще предположа, че е точно някъде ето тук. Между ето тези двете планини. Просто идвам тук, хвърлям Eye of Ender и аз не съм ли Ванга, подявалите? О, така.
О, за малко си помислих, че пак се чупи. Ако се чупи отново, ще бъде много зле. На две сърца съм. На две сърца съм! Лети, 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 лети. Добре, нека отидем на другата планина. Канек Хулин, пак е офендър. О, окей. Не, явно е малко по-назад, отколкото си мислех. Тогава ще предположа, че е точно тук. И хвърлям пак. О, хело, на къде? Право надолу ли отиде? Не, но ти е насам. Окей, значи е точно тук. Предполагам, просто тръгваме надолу. О, толкова бързо лесно ще бъде. Буквално аз получавам резистанс, така че мога буквално си купа така. Но трудно имам. Не искам да чупиме самия портал. Но всъщност, не вярвам да може. Все пак, това не разрушава Bedrock, което означава, че не трябва да разруши самия портал. Нека просто направим така. Оле, мале. Оле, мале, това може е много лоша идея. Така, хелло, аз търся просто един портал. На къде трябва да бъде? Вижте, вижте каква дупка оставихме. Това е прекалено опи. Прекалено опи. И бум. Оп, насам не виждам нищо. Насам. Виждам лапис. Не ми трябва лапис обаче. И бум. Може би тук нещо. За жалост не е. Добре, къде трябва да е това нещо? Ще счупа абсолютно всичко, за да го намеря. Нещо насам, хело! Намерихме го! Добре, чакай малко! Окей, перфектно! Успяхме да го намерим, но исках да видя дали случайно няма някой чест нещо. Това може да бъде проблем. Знаете ли какво? Няма се катера, просто аз забравих. Мога да летя. Ще направя то така и сме тук. О, това е толкова лесно и вече има цели три очи. Не, като пълни господи или по-скоро като Пиеро Брайн. Просто слагаме очите и сме готови да се биеме. Оле, мале, вижте Тоскин. Но това ми разрушаваше бронята. Аз actually нямам броня. Аз почти нямам броня. Да се надяваме, че няма да е проблем. Просто слагам това. И има ли място къде да сложа легло? Предполагам, нека го сложим тук. Така, перфектно. Ще си дропна някакви блокове, ако случайно няма как да се кача, защото всичко е разрушено. И нека просто влизаме вътре. Hello, така. Мисля, че е време да направя нещо. Имам перфектната идея точно как ще ги чупа. Просто бум. Акшъли това се получава. О, това акшъли се получава. Това ще бъде най-лесното чупане на кристали някога. Мисля, че това са всеки... Това беше всеки един кристал. Това са. Това е всичко. Драконе. О, вижте колко много убия. Това е само с меча. Това е само с меча. Още не съм пробвал това. Тракът се долу за да го пробвам. О, колко нависоко го изстрелях. А ето това. Прави ли нещо в Енда? Много ме е интересно. Нека направя ето така набързо. Искам да сляза долу да видя. Прави ли нещо тук в Енда? Не, абсолютно нещо. Но пак, сега ще мога да направя бум. Буквално това разбива дракона. Това даже щупи обсидиан. О, драконе, чакам да пържеш. Искам да видя какво ще направи това. Да. Почти съм сигурен, че това прави дупка до войда. Нека видим. Да. Да, това съм почти сигурен, че е дупка до войда. What? Да! Да, това е дупка до войда! Не! Драконе, не смей да стреляш по мене! Чакай малко, гледах тук нещо, защо трябва да стреляш така лошо. Предполагам, нека просто полети малко, докато го изчакаме да пържа. О, драконе, защо съм сигурен, че в момента пържаш? Добре, нека просто слезаме долу. Мисля, че е време. Мисля, че е време. Искам да тествам това чудо. Така, почти долу и просто. Така, оле, мале, това колко много му бие. Чакай малко. Оле, мале, това не му дава да пърже. Това не му дава да пърже. Ще го бия преди да пърже. Три. О, не. Аз чупих бедрока. Чакай малко. Как? Ние успяхме да счупим бедрока преди да го убия. Ти шегуваш ли се с мен? То съм почти сигурен, че по принцип не трябва да бъде възможно. Да, хора, ако ви е харесал този клип, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. И също искам да ви кажа, много скоро ще излезе един страшно интересен клип, който снимахме аз, Дрейк и Върв. Така че не забравяйте да го изгледате, би трябвало да излезе следващите 3 дена, нещо такова. Ще бъде Менхън, предупреждавам ви. Опа, нека не умирам при победа с най-накрая и просто влизаме. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се, лайквайте, линк за гивоя долу в описанието. В началото обяснявам как да запишете, а сега от мен, чао.